Гори за мен на Илона Андрус е в топ 10 в моята класация за годината. Един от най-добрите романи, които съм чела. Роман, който има напрежение, експлозия и страст. Накратко за историята, главната ни героиня Невада Блеър има задача да открие и да доведе жив на неговото семейство Адам, който е един от най-търсените престъпници в страната и който подпалва всичко около себе си, но той е недостижим и неуловим. Колкото повече навлиза в разследването, толкова повече тя разкрива истината за себе си и за това какви са нейните магически сили, както и среща другия ни главен мъжки персонаж, а именно Конър Вуди Роуган. Той е магнетичен, опасен, непредсказуем и има тайни около себе си, което прави книгата още по-завладяваща. Всичко ми харесва в тази книга. От стилът на авторката до самата история, както до изграждането на героите. Постоянно има напрежение, което за мен е едно от най-важните неща, които оценявам в книгите. Тоест, четеш една глава и просто искаш да знаеш какво се случва в следващата. Лошото в случая е, че това най-вероятно е поредица и аз нямам търпение да разбера какво ще се случи с следващата книга и с историята на Блеър и Конър. И естествено, когато излезе, задължително си я вземам, но горещо препоръчвам книгата, както и мога да ви препоръчам да я четете също, ако сте изпаднали в книжна дупка.